Благодаря, господин Председател. Уважаеми сънародници, в момента ставаме свидетели на поредния цирк, който се разиграва пред вас, а след малко ще станем свидетели на не по-малко скандално решение от страна на сглобката ППДБ, ГЕРБ и ДПС. Не по-малко скандално, отколкото задкулисните преговори, които се водят за съставяне на ново правителство, в които партньорите се обвиняват взаимно като мафиоти, което всъщност няма нищо странно, защото по всяка вероятност това е самата истина. И сега ще ви обясня защо. Докато вчера ППДБ късаха ризи и ревяха, че само те гласуват против прехвърлянето на средства във фонда енергийна сигурност, което ще спомогне да не се увеличава цената на тока на крайните потребители, днес след малко именно те ще гласуват с коалиционните си партньори от ГЕРБ и ДПС за узаконяването на една голяма кражба. Каква е фактологията? Преди няколко месеца част от членовете на Комисията по енергетика, без представители на Възраждане, заминават на тайна командировка в Съединените американски щати. Господин Стоянов, моля ви по законопроекта, а не мемуарно. Мемуарите ги оставете за друг жанр, на друго място. Говорете по законопроекта на второ гласуване. Това е по законопроекта, господин председател. Просто говорете по наименованието и член единствен. След като заминават на тази командировка, явно им се обяснява каква е технологията Westinghouse на Westinghouse AP1000. След като се връщат, се приема решение на Народното събрание за строеж на нови ядрени мощности на 7 и 8 блок на АЕЦ Козлодуй, именно точно с тази технология. Без да се проверяват възможности за друг вид технологии, директно се избира американската. Без никакви процедури, без никакви обсъждания, без да се вслушват в мнението на ядрените експерти, без да е решено къде ще отива отработеното ядрено гориво. За разлика, ние много добре знаем, че американците не се занимават с това, за разлика от руснаците, които преди санкциите се грижиха и за отработеното ядрено гориво. В периода 19 януари – 13 март АЕЦ Козлодуй нови мощности провежда процедура за определяне на кратка листа на потенциалните строителни фирми за инженеринг, строителство и доставка и въвеждане в експлоатация на ядрената централа на одобрената площадка на Козлодуй с технология AP1000. АЕЦ Козлодуй нови мощности ЕАД е собственост на АЕЦ Козлодуй ЕАД, едноличен собственик на Български енергиен холдинг ЕАД, чийто едноличен собственик на капитала е българската държава чрез Министерството на енергетиката. Следователно, дружеството АЕЦ Козлодуй нови мощности ЕАД е публичен възложител, управляващ 100% държавен капитал. С решение на Съвета на директорите на АЕЦ Козлодуй нови мощности ЕАД е приет и одобрен доклад на комисия, с който се определя потенциален строител за инженеринг, строителство, доставка и въвеждане в експлоатация на ядрената централа на една единствена компания. До тук имаме една единствена избрана технология и една единствена компания, която ще строи по тази технология. Без спазване на никакви процедури, без конкурентни принципи и без прозрачност. В споразумението, което следва да ратифицирате, в член 7 има специален текст, който е свързан с обществените поръчки. Съгласно този текст, трябва да се спазват правилата на България и на Европейския съюз в областта на обществените поръчки. Записано е също, че експертният опит на САЩ в областта на технологиите, регулацията, безопасността и сигурността ще бъде най-ефективен, ако доставчикът на технологии и изпълнителят на инженеринг, доставка и строителство по проекта са субекти от САЩ. В тази връзка е записано,
че ако е необходимо и целесъобразно, България следва да се стреми да получи изключение или разрешение от Европейската комисия или други съответни компетентни органи, че финансирането на проекта и изборът на доставчик на технология не е необходимо да бъдат подложени на открита процедура. Записано е още, че България ще обмисли използването на субект от САЩ като изпълнител на инженеринг, доставка и строителство по проекта и получаването на освобождаване или разрешение от тези органи, че изборът на изпълнител не следва да бъде подложен на открита пазарна процедура. Всяко такова освобождаване или разрешение зависи от независимо взето решение на Европейската комисия или на други съответни компетентни органи. Значи от една страна трябва да се спазва българското и европейското законодателство, част от което е закона за обществените поръчки, а от друга страна, тъй като имаме споразумение сключено с САЩ, няма да го спазваме и ще може да го заобиколим. Това е пладнешки опит. Времето. Това е грабеж за милиарди и тези средства ще бъдат за сметка на нас, на данъкоплатците, за сметка на нашите деца, за сметка на целия български народ. Само да спомена какво сме направили ние от Възраж. Ще го споменете в дупликата, някой да ви репликира. Минута и половина ви дадох повече. Господин Петров, за реплика. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин Стоянов, с едно нещо не съм съгласен. Всяка спестявате една част от фактическата обстановка, свързана с поредното навеждане пред чужите интереси. Вие сигурно си спомняте, че за да бъде приета България като член на Европейския съюз, трябваше да бъдат затворени то без причина трети и четвърти блок на АЕЦ Козлодуй, а сега ще стои седми, що ще се строи на печалба и срещу комисионна, като говорим за член единствен. Бихте ли обяснили в дубликата, защо да не посочи все пак, че този пладнешки обир и навеждане в случая пред Американското посолство за изпълнение на американските финансови цели на гърба на българския данъкоплатец, защо да не запише в член единствен, че това ще стане всъщност за сметка на българските данъкоплатци, да запишем и каква комисионна ще бъде получена от тези, които, разбира се, ще подкрепят това, тези, които са го подписали, тези, които сега ще гласуват. Нали, говорихме все пак, че основната цел на коалицията ГЕРБ, ПП, ДБ и ДПС е парламента да бъде превърнат в един гумен печат, който да дава положителна санкция на тези сделки на това вече провалено правителство, което, слава Богу, никога повече няма да стане начало на държавата. Един губен печат, който да обслужва чужди интереси срещу комисионна. Така че, моля ви в дупликата си, все пак да го обясните на българските граждани, да знаят, когато се дава 20-30 милиарда лева от джоба на българския данъкоплатец и до вчера ните са обиждали най-красивото лице на инфлацията, повтарям, най-красивото лице на инфлацията, че уж той е предсакал държавата, а сега всички заедно тук около 160 човека ще гласуват за поредната кражба от гърба на българските граждани. Така че ви помоля в дубликата да го разясните това нещо, защото някакси ми се струва, че им го спестяваме, а не трябва да им го спестяваме. Нека да знаят, че ние знаем, така когато дойдем на власт, живот и здраве, ще им говорим с ликвите. Благодаря ви. Друга реплика има ли? Няма. Заповядайте за дуплика. Благодаря за напомнянето, господин Петров. И в потвърждение на това, което вие казахте, всъщност никой не знае към днешна дата за колко милиарда става въпрос. Преди няколко дни с Глобката приеха промени в закона за безопасно използване на ядрената енергия. Като с тези промени се цели прескачането на няколко процедури, които са свързани с закона за устройство на територията, за да може още на идеен проект да се издаде разрешение за строеж на
новите мощности на 7 и 8 блок на АЕЦ Козлодуй. Ние, които имаме опит с закона за устройство на територията и с строителните дейности, знаем много добре, че на идеен проект няма нищо конкретно. Няма детайли, няма конкретика по технологията. И всъщност това е една много сериозна предпоставка за значително увеличаване на цената на строеж на 7 и 8 блок, тъй като самите проектни документи ще стават в течение на строителството. Това е много сериозна предпоставка, както вие казахте, за комисионни. Комисионни в размер на десетки милиарди. В тази връзка, какво сме направили ние от Възраждане? Сезирали сме Агенцията за държавна финансова инспекция, която ни отговори, че всъщност е орган, който изпълнява само последващ контрол. Ние чакаме да бъде приключена тази процедура, за да може да сезираме за последващ контрол Агенцията за финансова държавна инспекция. Направили сме запитване на 1 март до Агенцията за обществени поръчки относно законосъобразността на действията на АЕЦ Козлодуй нови мощности, но към днешна дата все още нямаме отговор. Срокът за отговор е нарушен. Може би Агенцията за обществени поръчки се чудят какво точно да отговорят или може би чакат някой отгоре, от някъде да им спусне отговора, защото няма как да бъде в противоречие на закона, а пък всъщност няма да обслужи с глобката ПП, ДБ, ГЕРБ и ДПС. И тук искам да обърна внимание на сегашното и на бъдещото ръководство на Министерството на енергетиката. Ние от Възраждане няма да оставим така нещата. Тази процедура трябва да бъде прекратена, да се проведе нова, прозрачна, законосъобразна процедура, базирана на принципите на конкурентна способност. Други изказвания? Господин Гуцанов.